Здравейте хора, аз съм Бомбата и до сега поне 2 часа играх в този сървър и без да снимам, и това ще е първи епизод за това отседаване. Аз играя този сървър, кой имам от една седмица и съм много развит за тая една седмица. Имам скон, къщата ми, вижте, чакайте. Вижте къщата ми само. Чакайте да влезна и вътре да ви я покажа. Вижте, тук пише Бомбата. И ако можем да минем, така, затваряме. Ето вижте, тук. Ако се чуете къде съм, яйте, всичко ми е тук. Оп, на второ място лъка, брадва, кирка и такова. И тъй, и тъй, и тъй. И така, оп, време за спане. И пишете, искате да продължавам тази поредица или не. Аз мога да продължа без да снимам. И пишете дали искате с приятели да я продължа в коментарите. И ако ви харесва, палец нагоре. Оп. Чакайте да си взема малко коня. Вижте, този кон, без да иска такова. Чакай да го нахраним. Ами това паса комо има. Вижте колко много сърца има. Само заради това го взех. Да не е вързан. Само заради това се го опитам, защото вижте колко сърца има. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 13 сърца, хора. Не че е много бърз, не че скача много. За скачането може да се каже, ама. Сега се кача на таван. Сега се кача на тавана. Сега се качим на тавана. Чакай. Паркур. Виждате ли колко блока скача? 1, 2, 3. Напред. Ударихме се. Мамка му. Дзък. Това трябва до край да го опана. Видяхте ли, качихме се. Оп, на комина. Не трябва да се хване в това. Проблема е, чакайте, че сега ще вземем демидж на коня. Да паднем. Точно е тук. Тия кучета. Мама и. Риб куче. Да дой гумницата ви, да дой. Чук. Рибко кошка. Вижте, аз на моя остров се окастрах дърветата и фермата ми. Не сега ще оберем. Вижте колко чудо. Вижте. И фермата продължава, ще продължавам. Те се заоградят целия остров. Так. Чакай да вържем нашия кон. Вързахме го. Сега за това. Да. Така. Тук малко. Вижте колко сме събрали. 28 за сега.
Представете си. Пък нататък имаме хо. Оп, тук чупихме малко. Във водата пада, това е гадно. Оп, ей тук още едно. Гледай. Кой казвам? Так. И това беше като една рекламка да ви питам дали искате. Ако искате да продължа поредицата, падете нагоре и в коментар. Чао!